Едно от основните искания на протестиращите профсъюзи е за увеличение на минималната работна заплата от 1 януари 2023 година на минимум 850 лева. Синдикатите настояват и за ръст с минимум 13% на всички работни заплати в частния и бюджетния сектор. КНСБ и КТ Подкрепа искат и отмяна на ангажимент на държавата, свързан с намаляване на въглеродните емисии. Настояваме категорично в плана за възстановяване и развитие текста, който е записан, че 40% следва да се намалят емисиите спрямо 2019 година, трябва да отпадне. Това, господа, не е проект! Синдикатите бяха категорични, че днешният протест е само началото от поредица подобни, а работещите в България имат готовност да обявят и национална ефективна стачка.